Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. В тази сесия ще се спра на темата, която повдига Кристиан Райнов, доколкото виждам, който се интересува от това до каква степен другите бизнеси в групата на Макларен помагат за издръжката на отбора, каква е печалбата от серийните автомобили, изобщо каква е общата организация на този толкова популярен екип и вече бих казал автомобилна компания. Значи, твърде слабо е прякото влияние на автомобилния бизнес в Макларен върху отбора. Причината за това е свързана и с различната форма на собственост, която имат реално двете компании. Макларен Technology Group е голямата компания, която обединява Макларен Racing, което представлява отбора, и Макларен Automotive. Значи, в Макларен Technology Group, в голямата компания, собственици са инвестиционния фонд на кралското семейство на Бахрейн, Мунтакалат, те имат 50% и по 25% имат Рон Денис и Мунсур Оджех, за когото сме писали специално в списанието, изключително интересен човек и бизнесмен. Това са разпределението в Макларен Technology Group. След това, в Макларен Аутомотив, там където е автомобилното производство, Макларен Technology Group е съсобственик с 41%, но има още 7 акционери. Има още 7 различни физически и юридически лица, които имат акции в автомобилното производство. Докато в Макларен Рейсинг, автомобилния екип в Формула 1, са 100% от собствеността на Макларен Technology Group, т.е. на голямата компания. И сега, от тук, връзките на технологиите на Макларен Електроникс, които правят EQ-тата на всички автомобили, които правят двигателите за Формула и така нататък, правеха, защото сега вече всеки си ги прави сам и така нататък. Това са различни други компании. Общия оборот за миналата година на Макларен Technology Group беше 475 милиона британски лири. И в тези различни парични потоци много трудно може да се прехвърли някаква част от парите от автомобилното производство към състезателния отбор, защото просто там има други съдружници, които искат да вземат печалба след края на всяка една година, а не парите им да отидат в развитието на отбора. Самите Рон Денис, Оджех и Мунтакалат могат да преместват някаква част от парите, да финансират отбора, но практически не го правят. Така че отбора се финансира от парите, които идват от Бърни, от ФОМ, от спонсорите и общо взето от това, което дори има натрупано като като продукция, примерно за изпращането пак на различни други отбори, които използват различни компоненти на Макларен. Една много голяма част от парите за развитието на отбора на автомобила в момента идват от Honda, които освен, че инвестират пари в задвижващата система, директно финансират и отбора. Мобил работи страшно много по горивото, по маслата, по всички останали хидравлични течности в автомобила. Така че финансирането е много интересно в Макларен, но няма пряка връзка. Не е Ферари, не е една собственост, не е един начин, по който всичко може да се разбърка. Има изключително много напрежение в последните няколко години във връзките между отделните звезда. Мунсур Оджех беше на път да продава част от бизнеса си. Рон Денис искаше да купи на бахрейнското семейство част от акциите, да си върне пълния контрол върху компанията, защото в момента с 25% всъщност съвсем не е най-големият господар Рон Денис на цялата ситуация. Но от него са недоволни до някъде и японците. Включително четох от един японски журналист, който е бил на едно от последните състезания за присъствието на Рон в бокса, за това, че той вече няма тази позитивна енергия на развитие на целия отбор. По-скоро задава въпроси, пречи. Процесът не е съвсем изяснен, както в миналото. И имаше пък други твърдения, според които Мунтакалат искат да изкупят дела на Рон Денис и да го извадят вече напълно от схемата. Така че
Това е по тая тема, наистина е много интересна, много дълга, много различни нюанси, детайли, процеси такът в нея. За сега, чисто финансово, Макорън абсолютно не е заплашен по никакъв начин и се очаква, че ако тази година отидат още малко напред в първенството, вече с добавянето евентуално на някакъв спонсор в следващия сезон, адски много ще зависи от следващия сезон и от това какво ще направи Макорън през 2017 година, защото и връзката с Хонда може да се застрави или да се разпадне, и цялото финансиране, и собствеността, и управлението, всичко може да бъде променено в съвсем близко бъдеще. Благодаря за интересния въпрос. Ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.